През двата почивни дни нови приключения и забавления предложи община Благоевград на децата от града в новият фестивал Детски панаир. Корпус за бързо гърмене и ателие с символа на Благоевград са сред атракциите, които малките и големи посетиха. В рамките на панаира имаше и работилници по стъклопис, архитектура, пясъчни рисунки, пластинство, пъсти, гранчарство и много други. Децата на Благоевград се запознаха с интересни факти за света и природата в специално ателие по наука. Всеки желаещ можеше да се качи в пожарните автомобили, които бяха паркирани на централният площад в града. Изключителен интерес предизвика и арт рисуването върху лицата на децата. Гримьори преобразиха малките мълчугани в различни герои. Танцовата музикална програма също бе на ниво, като всички мълчугани се забавляваха през двата дни.